100 000 българи ще почиват за празниците в чужбина. Най-предпочитани остават Гърция и Турция. За да гарантират спокойна и безпроблемна почивка, все повече българи се застраховат при пътуване в чужбина. Тръгвайки на път зад граница, винаги трябва да имаме едно на ум, че удоволствието ни може да бъде помрачено или от инцидент, или от нередовния транспорт. Затова най-сигурно е да сключим застраховка пътуване в чужбина. Обикновено полицата струва около 3 евро на ден за кратките пътувания, като цената зависи от застрахователя. Най-често застраховката поема всички разходи, ако се разболеем или станем жертва на инцидент. Желателно полицата да се носи приличните документи на човека. В случай, че настъпи едно такова събитие, след това здравното заведение уреждат направените разходи със самия застраховател. За разлика от Европейската здравна карта, която важи в страни от Европейския съюз, застраховката дава повече права, тъй като поема всички разходи по транспортиране на пострадалия в самото болнично заведение или разходите за лекарства. Много от застрахователите вече покриват и имуществени щети у нас, ако застрахованото лице стане жертва на грабеж или повреда на движимо или недвижимо имущество, докато е в чужбина. Застрахователя разглежда документите, които се издават от компетентните органи и, разбира се, както виждате тук е записано, че до 10 000 евро може да бъде покрита една такава щета. Полицата покрива още щети до 1000 евро при загуба или кражба на багаж, както и обезщетение до 150 евро при забавяне на полет с повече от 4 часа. Застраховката пътуване в чужбина не важи в страни с висок риск, където има военни действия.